ни насърчава с тези прекрасни стихове, за да видим по-ясна картина къде е бил нашия Господ Исус Христос през тези дена. И Христос един път е пострадал за греховете ни, праведния за неправедните, за да ни приведе при своя Бог. Като беше умъртвен по плът, но оживотворящ по дух, чрез когото отиде да проповядва на духовете в тъмницата. Ще видим кои хора бяха там. Тези хора в тъмницата. Защо Исус отиде там? С каква цел? С каква мисия е отишъл Христос там? Ще отворим следния пасаж. 1 Петрово 4:6. Понеже за това благовестието беше проповядвано и на мъртвите, така че като бъде съдени по човешкия път да живеят по дух. Христос е отишъл за тези хора. В Битие 6 глава, хората, които не приеха Христос, когато дойде потопа, само Ной и неговото семейство се спаси